Здравейте от шоурума на 7 Cars. Тук сме да ви представим BMW X5 M пакет, произведен 2017 година, дизелов двигател с 313 конски сили и пробег от 252 000 км. Колата е на мой познат, но въпреки това няма да ми попречи да ви покажа всичко с нея, включително ако има и такива забележки. Отваряме капака, за да проверим какво има тук. Доколкото знам от собственика, двигателят е напълно обслужен, с сменени вериги, скорости и раздатка, но разбира се, за да сте сигурни в достоверността на тези думи, в сайта ще има Car Vertical прикачен файл, където може да намерите абсолютно цялата информация за този автомобил. Може да хвърлите едно око и тук, разбира се, на мен всичко ми изглежда на място, така че остава да проверим автомобила цялостно, както отвън, така и вътре. Както ви обещах и в началото, в този автомобил ще се старая да намеря, освен хубавите неща, да ви покажа евентуално, ако има нещо като забележка. Сега, по-педантичните от вас веднага може да забележат, че ето тук има съвсем леки дръскотинки от камъчета, където напълно нормално за един автомобил на повече от 7-8 години, каран по магистралата, да има такива неща, но сега, разбира се, благодарение на този уред ще проверим и дали там има нещо китосвано, пребодисвано и така нататък. Това измерва микроните. Тук виждаме стойност от 152, абсолютно в норма, 157, 160, 146, което означава, че по капака няма абсолютно никакви пребоядисваници, няма китосване и всичко е в реда на нещата. Разбира се, проверяваме и на другите места, където потенциално автомобила може да е претърпял някакъв удар или нещо подобно. Отново абсолютно стойности в норма, 135 до 150-60 знаем, че е нормално. Тук виждаме дори по-ниски, което означава, че автомобила не е претърпял някакви удари и няма от какво да се притеснявам. Сядаме вътре в автомобила и веднага може да се уверим, че собственика се е грижил доста добре за този автомобил. Седалките са черна перфорирана кожа, имат подгрев, отдухване, електрическо нагласяне и запаметяване. Тук виждам дори амбиентно осветление, мултимедия с навигация, Apple CarPlay, преден и заден парктроник и камера за задно виждане, двузонов климатроник, автоматична скоростна кутия с различни режими на шофиране, head-up дисплей, мултифункционален кожен волан с пера, Distronic, Keep Line Assist. Изобщо мисля, че има абсолютно всичко необходимо да се чувстваме добре, шофирайки този автомобил, така че поздравление още веднъж за собственика и разбира се, леко завиждам на следващия собственик на този автомобил. Този автомобил е наличен на обява в 7cars.bg, където също така споменахме, че има и Car Vertical файл, на който може да наберете цялата нужна информация за него. Ако имате и допълнителни въпроси, не се колебайте да се обадите на 7 Cars. Харесайте това видео, абонирайте се за канала и ни очаквайте с още много интересни предложения.